Здравейте, приятели! След дълго отсъстие се завърнах, за да направя едно ревю. Поне това, което аз виждам, нали, от пръв поглед, Windows 8. Току-що го инсталирах, така че и аз горе-долу знам почти колкото вас за Windows 8. Само знам, че има Internet Explorer, трябва да бъде изтри след малко. Не. От тук отляво, например, като натиснете добре, да. Как да се върна сега? Как по дяволите да се върна? Добре, трябва да има някой... Yes! Значи Control и Escape се връща. Има най-различни апликации, снимки, видео. Че ли това е направено по-за таблет, нали? Отива повече на таблет или на Xbox. Това много ми прилича на Xbox. Ето тук има десктоп иконката, която си ви въвежда в нормалната десктоп иконка. И Windows 8 Release Preview, да, Build. Стартирал съм го като виртуална машина чрез VirtualBox, защото не ми се занимава точно в момента да инсталирам, и Windows ми като че ли си ми харесва. Как подялят се върна обратно? Control Escape. Не става така, Control Escape. Yes, става. Най-различни, например, апликации, времето, което е много удобно, наистина става по-става за таблет. Аз, например, или за човек, който иска така, като влезе и си провери най-различните времето, най-различни неща. Нали, аз не съм Control Escape. Има си тук специално надолу, обаче аз тъй като записвам и ми пречи да включа, нали, този екран, затова давам през Control и Escape. Control и Escape, музика, снимки. Забелязах, че когато отворя някое, то само си се изключва. Тук и самотно. Добре. От торент за сега съм изтеглил, потуря. Това е за сега. Тук, например, наляво, като натиснете, или поне при онзи Windows, или ако не заснем, ще мога да се върна в апликацията, която старата предишната апликация, която съм бил отворил. Харесва ми, фен съм на някакви такива яки неща. Нищо, че, нали, Windows 7, Windows XP е много по-удобно. Това, което ми казвате, че е много по-бърз от Windows 7, но аз съм дал само 500 мегабайта и няма как да забележа колко е бърз. 500 мегабайта RAM мога да отделя за този Windows. И няма как да забележа колко е бърз. Тук някакво меню ми се отвори. Много странно. И това е за сега. Очаквайте още ревюта и такива неща на моя бук.